председателят на дисциплинарната комисия, доцент доктор Юрий Кучев и секретарят на спортно-техническата комисия към БФС Неделчо Михайлов застанаха пред българските медии. Двамата търпеливо разясниха процесите на вземане на решения за наказания, както и хвърлиха светлина върху съставянето на програмата за матчовете в ФБТ Лига. Така медиите и зрителите получиха някои отговори, като защо не се публикува цялата програма на първенството в началото на сезона и по какъв начин се определят наказанията в дисциплинарната комисия. Освен това, председателят на Дисципа коментира и плакатите вдигнати от страна на червените фенове в дербито с Левски.